ринга излиза. Нека видим кой. Уважаема публика, посрещаме Мигел Васкес! Дами и господа, време за мейн ивента. 8 рундов сблъсък бокс от суперпул средна категория. Едно от най-големите имена в света на бойните спортове, които някога са стъпвали в България, Мигел Васкес. Виж, световен шампион с 6 защити на световната титла. Дебюта му е срещу Канело Алварес. Губи този матч само с един на два съдийски гласа. След това играят и още веднъж. Тогава отново Канело Алварес печели. 44 победи, 17 нокаути, 12 загуби за 37 годишния ветеран. Мигел Васкес вече на ринга. Всички знаем кой ще се изправи срещу него, но все пак. Уважаема публика, посрещаме Йосиф Панов! Боксова среща в 8 рунда по 3 минути и в синият ъгъл е най-титулованият съперник, пристигал на българска земя. Защитавал 6 пъти световна титла на IBF с рекорд от 56 мача, 44 от които с победа, с основни мачове в MGM Grand Arena и сблъсъци с боксовата легенда Канело Алварес. Дами и господа, от Мексико, Мигел Васкес! В червеният ъгъл, един от любимците на феновете на бокса в България. През октомври 23-та година на Max Fight 56 спечели световната титла на UBO пред очите на ММА звездата Конор Макгрегор и над 10 000 зрители в Арена София. По-рано през същата година завоюва и Интерконтиненталната купа, титла на организацията UBO. Дами и господа, боксовата звезда с рекорд от 28 мача, 25 с победа, 11 от които с нокаут. Уважаема публика, посрещнете Йосиф Панов, пепелянката! Рефер на ринга на тази среща ще бъде Антонио Григоров, а супервайзър Евгения Петрова. 9 месеца минаха от последния матч на Йосиф Панов. Имаше известни контузии, които лекуваше, но той каза, че за него тази битка е най-важната в кариерата, защото ще покаже какво е неговото истинско ниво. Йосиф сподели, че се чувства в превъзходна форма и дори прогнозира, че ще приключи този матч с нокаут. Мигел Васкес е малко по-различен мексикански боксер, отколкото голяма част от представителите на тази изключително силна боксова школа
не е типичен файтер, който търси размените. Вместо това е доста раздвижен и опасен. Играе с много коварни, контриращи удари. Ляво круше в главата на Йосиф Панов. Направи известна пауза Мигел Васкес в своите професионални изяви. Причината беше, че баща му почина преди 2 години. Затова има само 2 мача за последните 2 години. Лекуваше и контузии в лявото рамо, но както самия той казва вече, всичко е наред. Опит за ляв прав на Мигел Васкес. Много опасна лявата ръка на мексиканеца. Ляв прав забива Йосиф Панов. 2 удара в тялото отвръща Мигел Васкес. Скоростта винаги е била силно оръжие на Мигел Васкес. Този път Йосиф Панов успя да го излъже. Контриращият ляв прав свърши работа. Но определено няма да бъде никак лесен матч за Йосиф Панов. Сменя посоките непрекъснато Мигел Васкес. Много финтово страна и на двамата. Този десен беше много близко до целта. Можеше да попадне на 100%. Удар под пояса имаше тук. Малко по-рано също имаше подобно изпълнение при двойния прекът към тялото от страна на Мигел Васкес. Отново тръгва с ляв десен Йосиф Панов, но Васкес е готов. Много добра защита на мексиканеца за първия рунд, който е супер спорван, така че тук всичко може да бъде решено от 1-2 удара. Блокира с ръкавиците Васкес и веднага готов да отвърне. Този път потърси тялото Йосиф Панов. Не е лошо като идея, по този начин би могъл да забави мексиканеца. Може да стане много опасничко тук. Ляво-дясно круше на Мигел Васкес, който доста добре се представя в началото на срещата и може би ще отмъкне първия рунд. Трудно на Йосиф Панов да стигне точно впадение, но ето едно такова. Прекрасен удар с лявата ръка, малко преди голга, точно на време. Успя да забие този удар Йосиф Панов. Пепелянката при победа се очаква да се завърне в топ 100 на ранглистата на Boxrec. Той беше там след победата си над Санди Масъл в мейн ивента на голямото шоу в зала Арена София. Вече 10-та година е професионален боксер българина. Много добре работи с Александър Владимиров. Ето го и Мигел Васкес. Той стана световен шампион през 2010-та. Тогава победи Джи Хон Ким, направи 6 защити преди Мики Бей да го детронира в една много спорна среща, която приключи с загуба за Васкес 1-2 гласа, но след това продължи да играе на много високо ниво мексиканеца. Има матч с Охара Дейвис, с Джош Тейлор, който го нокаутира. А за последно игра през февруари 2023 година, тогава загуби от Тимо Шварцкоп. Втори рунд. Беше повдигнат Йосиф Панов. Имаше може би нужда от малко време Йосиф Панов, докато усети Мигел Васкес. До сега не е играл с такъв съперник и като ниво, и като стил. Не може да пъркат в тялото при измъкването за би Мигел Васкес. Троен ляв прав, след това пробва да забие десняшката българския боксер. Но отново невероятна защита на Васкес. Сега забележка към него да внимава с навеждането на главата. Пуска левия прав на Васкес. Много е по-бърз мексиканецът. Йосиф Панов опитва с общата ръка да направи нещо. Тези навеждания на Мигел Васкес създават много проблеми за атаката на Йосиф Панов. Нова забележка за
навеждане на главата на Васкес. Атаки в тялото. Йосиф Пронов също успя да вкара един удар. Вдигна малко темпото Йосиф Панов, но трябва да коригира и точността. Добра защита на Йосиф Панов, дърпна се назад с прекрасно вдигнат гард. Апъркът в тялото на българина. Панов беше готов веднага с отговор. Още една деснячка. Този път в тялото на Йосиф Панов. Ляв-прав връща българинът. Дясно круше. Това е един от специалитетите на Йосиф Панов. С този удар успя да нокаутира преди време съперник на голямата гала вечер на Макс Файд в Пловдив. Ляв прав на българина. Към края на рунда започва да губи малко фокус Мигел Васкес. Това може да е шанса на Йосиф Панов. Дясно круше в главата на мексиканеца. 40 секунди остава до края на втората част. Трябва да понатисне малко Йосиф Панов. Добро дясно круше във въжетата е Васкес. Ляво круше. Може би трябва малко да смени обсега Йосиф Панов, защото една голяма част от ударите му отиват над главата на Васкес. Пъркъти и атаки към гърдите на Васкес могат да бъдат много успешни в тази ситуация. Два бързия пъркъта на Васкес. Йосиф Панов сега с дясно круше, което отиде зад главата, но много добре се получи. Този път малко по-ниско се мереше Йосиф Панов и видяхте резултата. Втори равностоен рунд. Изкара 10 дни лагер на морето Йосиф Панов, за да се аклиматизира с влажността. Мигел Васкес ще дойде да воюва, каза Йосиф Панов. Той наказва със своите удари, но аз съм готов за всякакъв развой. Дано попадна в моя капан, каза още Йосиф Панов, който направи спаринг с боксер от Чехия, който е 46-ти в ранглистата на BoxRec. Има огромни надежди Йосиф Панов на тази среща да впечатли до толкова, че да го поканят на някой лагер с голям боксер в чужбина. Както и в матча с Дима Султ, и тук нещата ще бъдат пълна неизвестна до последно. Личи се, че Мигел Васкес решил тук да се завърне към големия бокс с една победа. Просто дали Йосиф Панов ще му позволи. Хлъзна се българинът след левия прав на Васкес. Няма как така е на открито, особено в близост до морето. От нищо се навлаждава. Ляво круше на Йосиф Панов. Този път успя да усети движението на Васкес. О, още една левачка. Браво на българина. Започва да се получават нещата на Йосиф Панов някъде от средата на предишния рунд. Дали дългата пауза? Година и половина от последния матч на Мигел Васкес няма да му се отрази. Още една забележка към него за навеждане на главата. Трета такава от началото на матча. Късо е попадението на Йосиф Панов. А Васкес виждате, че започва да замахне по-силно ляв в тялото на българина. Много интересна битка. Този път Йосиф Панов се наведе. Хваща главата българинът. Поредна забележка към Мигел Васкес, който гледа очудващо, но тези навеждания не са по правилата, защото са опасни. Йосиф Панов търси десен в тялото. Васкес с кръстосен гард. Ляво круше. Не се получи замисълът на Мигел Васкес. Може би е фен на Флойд Мейуедър, който от такава позиция до въжетата с кръстосен гард нямаше абсолютно никакви проблеми в защита. Тръгна да финтира Йосиф Панов. Чакаше сега за ляво круше Васкес, който решава да тръгне напред.
Много интересно надлъгване, тактическо надхитряне между двамата. С два удара Вигел Васкес, но Пепелянката беше готов. Десен флаг ти е Йосиф Панов. Дясно ще връща българинът. Ляв прав добави Йосиф Панов. Силни моменти за Панов. Това е определено най-добрият момент от началото на матча категорично. Първият според мен го загуби. Втория беше 50 на 50. Десен на Йосиф Панов. Дясно куше зад главата. Забележка към Вигел Васкес. Дясно куше и 2 нокдаун! Феноменална бомба на Йосиф Панов! И Вигел Васкес е на земята, при това сериозно разколатен. Вижте още веднъж хубави финтове с лявата ръка. Васкес се оголи и бум, брадата директно. Късмет за Вигел Васкес, защото точно в този момент удари голка за края на рунд номер 3. Огромен подем в играта на Йосиф Панов. Видя се, че той вече напипа дистанцията. Успя да подобри точността и дойде този прекрасен миг. Страхотно изпълнение с двойния финтира с ляв прав преди да дойде. Феноменалната десничка в брадата на Вигел Васкес. Ето вижте тук. Нещо подобно се случи малко по-късничко. Успя тук да се предпази Васкес с рамото, което обра част от ръкавицата на... Вигел Васкес няма да продължи, скъпи приятели. И това е победа за Йосиф Панов. Най-голямата победа в кариерата на българина. Явно, че Вигел Васкес е бил сериозно наранен след този удар. Изключителен успех за Йосиф Панов. Категорична победа на българина, над бившия световен шампион. Дори Канело Алварес не успя да нокаутира Вигел Васкес. Обяснява нещо Вигел Васкес сега. За съжаление, не мога да чуя какво точно си говорят. Изглежда много чуван Вигел Васкес. Дали нещо не се е случило с рамото му. Той имаше проблеми с него преди, да. Нещо с рамото му, лявото рамо е станало. Жалко, наистина, можеше да стане супер матч, но все пак най-важното е, че Йосиф Панов записа своята 24-та поредна победа в кариерата. Най-важната за него победа, която със сигурност ще го върне в топ 100 на ранглистата на BoxRec. А от тук насетне, вече на международно ниво съм сигурен, че Йосиф Панов ще направи много сериозно впечатление. Надяваме се да го видим скоро в битва за някой пояс. Дами и господа, уважаема публика и телевизионни зрители, в тази среща с отказване на противника, победител Йосиф Панов! Поразяващото дясно клаше на Пепелянката накара Вигел Васкес да се откаже. Може би ще разберем след мъничко каква е причината за приключването, защото той изгледаше добре възстановен след нокдауна, но явно, че имал някакъв проблем. Ето вижте още веднъж тази бомба. Едва не изхвърча главата на Вигел Васкес. Давам микрофона на шампиона. Благодаря на всички, че сте тук, че ме подкрепихте. Искам да кажа, че дадох много себе си в подготовката. На първо място на моя треньор Александър Владимиров искам да кажа за цялата стратегия. Нищо не е случайно. Нашия екип е най-добрият в България. Затова искам да благодаря на моят менеджер Васко Алексеев, че успя да направи да сгуби такъв голям двубой заедно с Любен Джубрилов и Макс Вайт. Също искам да благодаря на всички, които ми помагат. На целия мой тим от приятели, също и спонсори. Валентис, Делта, Атила, ветеринарна болница, най-добрата в племен Идавет, Магнезия, Несебър, Океаниди и както за Сасо. И най-вече също за този дизайн от екипи. Това е Пагас Шоп Сектор и дрехи Плевен, Лотус Плевен. Благодаря абсолютно на всички. Обичам ви. Също искам да кажа, че обичам моето семейство Александър Антони, както моята съпруга Галя. Йосиф Панов, дами и господа!
на Йосиф Панов. Невероятно наистина, дано виждаме още подобни топ съперници. И докато траят фотосесиите с победителя, аз искам да използвам възможността да благодаря на нашите партньори от АМС, благодарение на които е възможно и излъчването на това спортно събитие. Благодарим ви, че сте заедно с нас. Ще се видим отново на Max Fight 60. Дами и господа, това беше всичко от уникалната гала, че в Свети Влас амфитеатъра приоти отново забележителни битки, а Йосиф Панов успя да зарадва всички фенове с технически нокаут в четвъртия рунд, отказвайки бившия световен шампион Мигел Васкес. Надявам се, вие сте се насладили на сблъсъците. Очаквайте още много интересни неща през тази година от Max Fight. За мен Огнян Георгиев беше огромно удоволствие и чест да коментирам това шоу. Специални поздрави и за екипа на АМС, които се трудиха през тази вечер, за да получавате подобни невероятни кадри. Бъдете здрави, щастливи, винаги позитивни и до нови срещи с най-доброто от Нова Спорт и Диема Екстра.